Да си осиновя или да си купя куче? Това е въпрос, който си задават хора, които искат домашен любимец. От зоомагазин, развъдник, приют или от улицата? Откъде да взема куче? Много хора предпочитат магазина, защото смятат, че кучетата там ще са с по-добри маниери, възпитание. Според професионалистите обаче, това е пълна заблуда. Митко Трифонов е професионален дресьор от близо 20 години. През школата му са минали над 800 животни. Куче в аквариум на витрина за мен е нещо, не знам, супер унизително за нас хората като разумни същества. Кучето по презумпция е невинно, то е неразумно. Но ти да го сложиш като буца сирене с етикет, някакси не е достойно да се отнасяме така към най-добрия приятел на човека от животинския свят. Нали? Много жалко за нас, ако това ни прави щастливи. Едно скъпо куче или една скъпа дреха. Защото ако ценностната ни система е толкова вече объркана, това вече е сериозен проблем за всички нас. Махатма Ганди е казал: величието на една нация си личи по отношението й към животните. В България процента на осиновените кучета е изключително нисък – под 5%. Голяма част от осиновените кучета са приютени от чужденци. Там домашният любимец е много по-малко моден аксесуар, отколкото в България. За съжаление, в България все още домашният любимец до голяма степен е и мода. Тоест трябва да бъде породист, красив, кукленски. Докато при тях е важното да имат животно любвеобилно. Мащабни програми се провеждат, примерно в Щатите, за подбор на полицейски кучета от приютите, които кучета те са кастрирани с постъпването в приюта. Това куче излиза и работи по издирване на взривоопасни вещества и за лесно възпалими вещества, работи по издирване на наркотици, по преследване на хора, работи, нали, това, въпреки че е кастрирано, по никой начин не му пречи. Хората, които си вземат куче от улицата или от приют, приемат това като израз на доброта, като израз на отношение към едно живо същество. Не мога да кажа кое би било по-вярно, но самият аз имам осиновен домашен любимец. Почти всички колеги в нашите клиники имат осиновени домашни любимци. Всички те са изключително благодарни и го показват всеки Божи ден. Каква е ползата, ако разхвърляш храна като на кокошки и тия кучета, ти си никой за тях, ти си някой, дето хвърля храна. Ама дали я хвърля тука или в кофата и те дали ще се вземат от кофата или от тротуара, никаква полза няма. Точно обратното. Не на празно и хората са против този тип грижа в кавички за кучето, защото няма контакт. Няма контакт с кучето. Не го приобщаваш към себе си, а поддържаш самочувствието му на смачкано, необгрижвано, безстопанствено същество. Пред мен никога не е стоял този въпрос. Дали да имам куче с родословие или просто да имам куче, което много да обичам. Може би всеки трябва да се обърне сам към себе си и да се замисли какво ни липсва като хора, като личности. Дали достатъчно любов, дали доброта, дали просто да помогнеш на ближния или на някой или на кучето. А може би егоизма прекалено много и суетата са ни завладели. Нямам друго обяснение. Столична община съвместно с неправителствени организации провежда непрестанни кампании за осиновяване на кучета. Информация, както и подробна информация за кучета за осиновяване, можете да намерите на интернет страницата на Екоравновесие на адрес www.ekoravnovesие.com.